Два месеца преди изборите. Битката за избирателите тече с пълна сила. След изборния туризъм все популярни стават и безплатните екскурзии. Последният пример от Галиче. Благороден жест или опит за купуване на гласове. Марина Стоименова се отби там, за да разбере какви са намеренията на кмета и каква е идеята. Марина, слушаме те. Известният със скандалите около себе си кмет Ценко Чоков е човека решил да заведе на безплатна екскурзия до морето жителите на Галиче. Разбрахме, че в списъците вече са се записали около 200 души. Хората разказват, че част от тях не искат да отидат на безплатното море, но са принуждавани да се записват, други пък открито съжаляват, че не могат да отидат. Разноските, разказват се, изцяло за сметка на самия Ценко Чоков. А в един от тези списъци за безплатно море се записахме и ние. За безплатното море на кмета всички са чували, но малко говорят публично. Не мога да ви кажа, не знам. А вие записвали ли сте, се предлагаха ли? Не. За безплатното море чухме и ние и направо се записахме. Майка тук ме прати да се запиша за екскурзия. Ама има ли места? Места има ли още? Че мен и баба ми трябва да запиша. Ми не знам. Ма за безплатната е това, нали? Да бе. А колко хора ти каза, че може да се запиша? Нека знам. А просто някакво си реша. Записвай ми само. Ние ще пишем, а не знам дали ще дойде. Дай, запиши ги моите. Как се казва? Така, за минута и половина се уредихме с безплатна почивка. Ами ще ходят, обаче дали е безплатна, не знам. А някои лични карти взимал ли има на тези, дето ще ходят на море? Не знам. Когато камерата не е включена, хората ни разказват, че почивката ще е на Златни пясъци. В хотел на приятел на Ценко Чоков, а парите идват от джоба на кмета. Камерата ни не оплаши само един. Инициативата е прекрасна. Прекрасна, похвална. Който има възможност, нека да отиде. Така преди избори изглежда се едно ви купува гласовете. Не ти ли се струва? Еми, това всеки да си преценява сам. Не мога да разказвам нищо. Далавери, клюки не влача. Защо далавери? Еми, защото това е далавера за мен. Ходенето до морето ли? Що ще ходиш като е далавера? Ще хода. Що да не ходя? Селото разказва, че Ценко Чоков има намерение да се кандидатира като независим на предстоящите избори. Негови опоненти твърдят, че заедно с имената за екскурзията събира и личните карти на хората, за да си попълни необходимия списък с подписи за регистрация. Потърсихме кмета, за да ни запише лично в списъците. Не го открихме в Галиче. Здравейте, Марина Стоименова от новините на Нова телевизия. Ви безпокои, дали може да се видим? Ние сме в Галиче. Предполагам, че не ми затворихте връзката прекъсна. Дали бихме могли да се видим, за да ви попитаме някои неща във връзка с екскурзиите до морето, които организирате? Нямам такова желание да разговарям с който иде. Хората тук казват, че има такива екскурзии. Добре, слушам ви. Слушам ви. Това, че сте нека представник на телевизия, но няма нищо. Айде, нека вече не правим жена. Тоест, категорично отказвате да разговаряте с нас. Но продължаваме да задаваме въпросите си от екрана. Колко ще му струва екскурзията на 200 души до морето? Откъде са парите и благотворителност или форма на купуване на гласове е това? Ценко Чоков, освен кмет, е известен и като крупен арендатор. Занимава се и с животновътство, а срещу него текат прокурорски проверки заради сигнали, че е придобивал и разпродавал земите на съселените си насилствено. За новините на Нова, Марина Стоименова.